Законопроекта за изменение и допълнение на Закона за българското гражданство и внесените с него промени в Изборния кодекс, от името на Министерството на правосъдието заявявам ясно и категорично, че проектът за закона е готвен от експерти към Министерството и в последствие е обсъждан с правния съвет към президента. Законопроектът бе качен за обществено обсъждане на интернет страницата на Министерството от директора на дирекция съвет по законодателството в нарушение на действаща заповед от 17 март 2017 година и без да бъдат изпълнени мои разпореждания във връзка с редакцията на текстовете, касаещи изборните права на българските граждани, а именно спорните текстове, регламентиращи тези права да са в унисон с разпоредбите на член 350 и 396 от действащия изборен кодекс, отнасящи се във връзка с уседналостта на български граждани, както в Република България, така и на територията на всички държави членки на Европейския съюз. Финалният вариант, който беше качен за обществено обсъждане, не е съгласуван с министъра на правосъдието. Аргументите за тази редакция, която е изискана, фигурират и в мотивите, качени към законопроекта. Ден след това, в нарушение на вътрешните правила и отново без знанието на министъра, служителят направи още едно нарушение, опитвайки се да стартира съгласователна процедура на законопроекта в нередактирания му вариант, преди да е изтекал и срока за обществено обсъждане, като това е видно от водената от него кореспонденция с други дирекции на Министерството. Категорични сме и потвърждаваме първоначално изнесената информация, че с действията си служителят уронва престижа на Министерство на правосъдието. С цел уточняване, заявяваме, че същият, след проведена конкурсна процедура, е назначен за директор на дирекция Съвет по законодателството, като към настоящия момент същия е в условията на изпитателен срок по член 12 от Закона за държавния служител и който към момента на неговото освобождаване не е бил изтекъл. Отново заявявам, че в нито един момент от обсъждането на законопроекта не е коментирано отпадане правото на глас на български граждани, живещи на територията на Европейския съюз.